Днес ще ви разкажа за моя опит с витамин D, а пък вие ако намерите нещо полезно, може да го вземете за себе си. През 2021 разбрах, че имам дефицит на витамин D. И тук ще отворя една скоба, заради географските ширини, на които живеем, много от нас българите имаме такъв дефицит, просто не го знаем, защото не се изследваме. Разбрах, че имам дефицит. При долна граница 80, моята стойност беше 60. Тогава не знаех много по темата, реших, че една профилактична доза от 400 единици на ден ще е съвсем достатъчна, за да кача нивото си на витамин D. А през лятото, когато с сестра ми и децата заминахме на различни екскурзии, бяхме на морета, на планини и така нататък, реших, че така и така всеки ден си излагам на достатъчно количество слънце, трябва да спра приема си на витамин D, защото ще си го набавим от слънцето. Е, да, ама не. Септември месец си направих следващите изследвания и се оказа, че съм задълбочила своя дефицит и вече нивото ми не беше 60, а беше 42. Което се оказва, че дори изложени на слънце, ние не приемаме достатъчно витамин D. Това е главно заради кремовете с слънце защита, които използваме, и понякога дрехите, които използваме за сянка, чадъри и така нататък. Да. Започнах да се интересувам по темата още, защото все пак 2 дни след тези изследвания аз разбрах, че съм и бременна, а всички знаем колко е важно преди да забременеем и по време на бременност нивата на витамин D да са в норма, тъй като те помагат на правилното развитие на бебчето. Започнах да се интересувам, започнах да чета, започнах да питам лекари и всъщност препоръката, която получих, е да приемам 2000 или 5000 единици на ден, за да кача серумното ниво на витамина. Като някои дори препоръчват горна безопасна граница за прием на ден 10 000 единици. Аз не стигнах до 10 000, но 5 месеца почти след като приемах по 5000 единици на ден, аз вече съм с ниво 85 в кръвта си при долна граница 80. Ето защо ще продължа с високия прием на витамин D, защото имам още да качвам. Горната граница е 250, имам на къде да качвам, така че ще продължа с високия прием на витамин D. Много е добре да имаме от него повечко. Това е моята история. Надявам се да съм била полезна.